По стъпките на времето. Пазители от камък и дърво. Хилядолетна история. Гостоприемство, топлина, нежност. Светлина от зората на дните. Неспирни приключения, свободен дух. Творения, издигнати с вековен трепет. Загадъчните планини на Запада. Безкраен ритъм от старинни светове. Със звук на песен, ритуална святост и заряд. Разцъфнали в сезоните цветя. Навред бушува красота. Опознайте някое от нейните лица. Софийски туристически район. Безброй лица.